Фермерска приказка. Едно време в края на миналия век в България се отваря голяма пропаст и настава голяма бъркотия. Хората нямат пари и банките фалират. В магазините няма храна. Изпразват се. Няма интернет. Има режим на тока. Няма изкуствен интелект, обаче, за да им помогне. Хората изпадат в ужас и започват панически да падат в пропастта или бягат в чужбина, за да се спасят. Тогава се събират народните избранници и решават да подредят нещата така, че да не се стига до това хората да падат в пропастта. Най-отгоре поставят фермерите, защото те били най-здравите и най-упоритите хора. Хванали се фермерите здраво за земята и започнали да произвеждат храна. За тях се хващат хората, които преработват храната, за да могат да нахранят народа. За тях пък се хванали търговците, за да е удобно за народа. Хващат се един след друг, но понеже търговците висели за преработвателите, а преработвателите за фермерите, тези, които били първи, не издържали на тежестта. Когато фермерите умалели, помолили хората от властта, онези умните народни избранници, да помогнат, понеже тежестта била най-голяма за тях. Народните избранници обаче имали много по-важни дела, не обърнали внимание, за тях всичко било наред. Когато тежестта на фермерите станала непосилна, фермерите пуснали ръце и всички паднали в пропастта заедно. Поуката е да се държим здраво за земята и да не допускаме безотговорни политици да съсипят нашата хубава и мила страна.